Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Назад в годините ни връща Мердин Младенов, който се интересува от това, защо Кими Райконен напусна отбора на Макларен след сезон 2006. Доста вече назад във времето е тази тема. Кими напусна, защото бе поканен да се присъедини към отбора на Ферари за 2007 година. И в онези години неговият имидж, след това, което се случи през 2006-та, битките му с Алонсо и през 2005-та и така нататък, неговият имидж беше такъв, че в Ферари смятаха, че той ще бъде по-добрия избор за тях в по-дългосрочен план от запазването на Михаел за още сезон 2. И по този начин пък смятаха, че градят бъдещето на отбора. Просто връщам се малко така назад в годините. На Михаел всъщност беше предложено да остане, може би, с Кими като съотборник още сезон. Не съм сигурен дали Монтеземо не говореше тогава и за два. Което означаваше Фелипе Маса да продължи да изпълнява една третостепенна роля. В крайна сметка Михаел предпочете да се оттегли. Спомняте си какво се случи на Монца, начина по който той се раздели с порта, и отбора на Ферари бе формиран от Маса и от Кими в следващите сезони. Но действително Монтеземо разчиташе изключително много на скоростта на Кими Райконен, демонстрирана в онези години, както и на желанието, което той виждаше у него за постигане на успехи, за реализация на таланта, който безспорно Кими винаги е притежавал. И поради тази причина Ферари решиха, че след толкова успехи с Михаел и много-много вече извървян път заедно, е време да потърсят нова перспектива за отбора и затова избраха Кими като негов наследник. Знаете, че през 2007 година Кими стигна и до титлата, така че избора напълно се оправда. А самото отношение към Михаел, тези сложни преговори, те остават, как да кажа, една много интересна, много не особено позитивна страница от историята на взаимоотношенията му и с Монтеземо, и с управлението на Ферари и така нататък. Но постепенно всички след това в онези години от шампионски отбор на Скудерията се разотидоха. Знаете, че и Кими беше освободен след това, за да освободи позицията за Фернандо Алонсо, на когото пък след това се разчиташе, че ще донесе големите успехи и така нататък, и така нататък. Така че това е накратко така историята, защо Кими бе предпочетен. Просто защото действително изглеждаше като най-бързия пилот. Вероятно беше най-бързия пилот в онези дни. Просто трудно е човек така да каже веднага какво точно са имали предвид в Маранело и Лука Ди Монтеземо и останалите. Благодаря за въпроса на Мерди Младенов. Ще бъдем отново заедно скоро.